Пътища, винетки, тол такси и енергетика. Ето, това са темите ни в следващите няколко минути. Сега казваме добро утро на професор Георги Касчиев, енергиен експерт. Добре дошъл, професор. Добро утро. Сега от известно време наши първи мъже се бият в гърдите какви чудеса правим с енергийни проекти. Ваши колеги, в интерес на истината, не останаха много, но все пак има такива, които ни казват какви ползи ще имаме, че ще продължаваме, че ще сме важен фактор в енергиен сектор в региона. Какво обаче се получава? Бизнесът е недоволен с това, което се случва, с цените, които плащат. Казват ни, че се правят някакви далавери в системата. Станахме от износител-вносител на електроенергия. Обясняваме се на Путин колко бързо ще построим Балкански поток, нашия си Балкански поток, а пък от другата страна американците ни скърцат с зъби. Сега, можете ли да ни обясните в какво сме се забъркали, професоре? Що за енергийни политики имаме или имаме някакви политики? Ами, това е логично следствие сегашното състояние от некомпетентността, която цари в държавната администрация, в управлението въобще, липсата на кадри, специално в енергетиката. Само, че това не може да сме го направили от вчера, от онзи ден, от миналата година или е възможно? Разбира се, ГЕРБ управляват от 10 години. Вече госпожа Петкова е министър от 5 години. Тя, например, лично тя забърка огромна каша, която превръща страната в едно ядрено бунище, тъй като откакто е станала министър, тя си позволява да не изпълнява стратегията за управление на отработеното гориво, която предвижда всяка година централата да изпраща минимум 50 тона отработено гориво за преработка в Русия, тъй като стратегията казва, че площадката постепенно трябва да се освобождава от натрупаното гориво. Това трябва да става за сметка на централата, както и навсякъде по света. И никой министър до нея не си е позволил да нарушава, нали, тази стратегия. Откакто тя е дошла на власт, това спира. Вместо за тези 5 години да се изпратят минимум 250 тона, са изпратени само 27 тона и половина, нещо такова. Което, както и да го гледате, означава, че на площадката се натрупат огромни количества отработено гориво, за които трябва да плащат след години нашите деца, внуци, правнуци и т.н. Нещо, което е скандално, недопустимо. Но така или иначе, оказва се, че може да не се изпълнява това правителствен документ. Нито вице-премьер, нито премьер изразяват някакво отношение и нещата си вървят и така. И ние навлизаме в една каша. Ако не дай си Боже, стане някакъв инцидент с това хранилище, което е там, ние нямаме никакъв резервен план. А там вече има над около 1000 тона. 1000 тона, смятайте, 10 тона по тони съдържат. Добре, как си го обяснявате ви това? С какво си го обяснявате? Еми, обяснявам си го първо с неразбирането. Те хора нямат никаква представа от рисковите, които съществуват, позволяват се да се играят с тях. И второ, опитват се да запушат пробойните, дупките с енергетиката, като не плащат тези пари от атомната централа. Тя отчита огромни печалби, печалбите потъват в другите дупки и така се върви. И може да се скрие положението за известно време, разбира се, но то рано или късно, нали, ще стане ясно. Но тогава, разбира се, вече ще отговарят други хора, нали, може би друго правителство. И, както знаем, на никой не се търси отговорност за досегашните провали. Така, и така върват нещата, за съжаление. Така ли върват обаче и с въглешните централи, и с зелените пактове, защото какво се оказва на европейско ниво, гледаме с усмивка и прегръщаме този зелен пакт, а у нас депутатите ни задължават Министерски съвет да спасяват ТЕЦ Марица изток 2, въпреки изпуснати срокове, да не говорим пък за американските централи. Това пък е едно от най-авантюристичните, най-безотговорните решения, които парламента е вземал. То по принцип не му е работа изобщо на парламента да взема такива решения, да казва на правителството, е този икономически обект, ще се управлява така или няма да се управлява никак. Това е работа на правителството. И това, знаете, просто е направено за да има правителството някакъв смокинов лист, за да може да хвърли тези пари, нали, в безнадежната, може да се каже, нали, финансово закъсала до край ТЕЦ Марица изток 2, където никакви реформи не се правят. Социален ефект, ако закрием, там става сериозно положението. И чакай да ви кажа, значи това не е само. Значи, те дават така, да се каже, един карт-бланш на правителството да, въпреки
несъгласието на Европейската комисия да налее тези огромни пари в ТЕЦ Марица изток, за да може от тя да продължи да работи. Но същевременно се закриват очите, както и всички, пред това, че правителството очевидно е пропуснало всички възможности да договори, които съществуваха в европейските регламенти и практиките, които ги има в Европа и които другите страни се възползваха, да договори по-дългосрочната работа на нашите централи, поне да кажем минимум до хоризонт 2030 година. Пак ли заради некомпетентност или как? Еми, не мога да ви кажа толкова месеца от некомпетентност и невъзможност, липса на капацитет да се направи тая работа, но срока за договаряне беше 31 декември миналата година. Той изтече вече. Очевидно, че нищо не е направено, тъй като противен случай щяхме да чуем едни победни фанфари, едни релации, едни победи, а сега има едно оглушително мълчание. Подадени са някакви документи до комисията, но регламентите казват за всички централи, които договорите не са приключили до 31 декември 2019 година. Тези централи от юли 2025 година не могат да получават държавна помощ под никаква форма. Това означава, че те трябва да си плащат сами всички разходи, и за емисии, и за други неща, което означава при тези цени, в тези условия, те най-вероятно ще фалират. Не е вероятно, а изключително вероятно. Просто едва ли ще има друг начин. Така че не очаква едно много, да не бъдат, нали, черен пророк, нали, може би ще направят някакви компромиси от Европейската комисия, тъй като все пак комисията многократно е заявявала, че прехода не трябва да влуши икономическото състояние на страните, но ще видим. Но очакванията са, че са пропуснати възможности. Примерно една Полша, как успя да си договори работа на своите централи, още 2018 година, използвайки тези нормални практики, не само Полша, примерно 40 големи компании в Европа и държавни компании включително са направили тази работа. Само нашите управляващи, въпреки многото хвалби, не можаха да го направят. Добре, ето така иначе намесихме ядрената енергетика. Там нещата стават все по-сложни в световен мащаб. Да. С въглищата очевидно и там ще стават все по-сложни нещата, поне на европейско ниво. Как така някои наши съседи, примерно като румънците, вие също ги сочите за пример, успяват без субсидии да си правят по-евтина електроенергия, а пък ние не можем? И то от екологични централи. Сега не съм много сигурен. Значи, от миналата година вече беше забележимо, че от Румъния се пренасят огромни количества електроенергия, в някои случаи над 1000 мегаватт. Дори това е един постоянен процес. Сега тя може би не идва просто от Румъния, може би се пренася от Украина или от Молдова, но така или иначе тази електроенергия очевидно е по-евтина от нашата, защото тя се пренася към съседните страни. Така че съседните страни, тези, които са постоянни консуматори, като Гърция, значи Македония, нали, тази енергия се насочи към тях. И в миналата година имаше интересни процеси. Значи в началото на годината производството малко растеше, износа малко растеше, но този процес постепенно се забави. Към средата на годината износа беше вече колкото за същия период на 2018 година, след което започна да намалява. До края на годината той спадна с една четвърт, обаче се забелязаха и други процеси. Започнаха да се вижда, че на пазара навлизат количество електроенергия от Турция, от Сърбия дори. И по тази причина, предполагам, дори от началото на тази година електроенергия системен оператор смени формата на справката, която дава. Той до тогава даваше производство, потребление, износ. Сега вече има и графа внос. И се забеляза, че от началото на годината ние вече сме нетен вносител на електроенергия. Аз съм сигурен, че можете и конкретни цифри да не извадите. Въпросът да. Обаче, понеже и времето не изтича, имаме ли полезни ходове в цялата тая ситуация, в която сме? Имам полезни ходове, но сте управляващи, според мен няма полезни ходове. Полезните ходове са това, което правят Турция. Например, те за последните години, 3-4 години, рязък проби в инсталирането на вятърни генератори и фотоволтаични централи.
Примерно за 2 години някъде близо 8000 мегавата са инсталирали въобще възобновяеми източници, от които около 5500 мегавата в вятърни централи, фотоволтаици. И тъй като цената на тези източници рязко намаля през последните 10 години, с около 90% намаля, те вече са по-евтини от традиционните генератори. Така че намират своя пазар и изместват другите. И не мога да забраните да влиза да се купува по-евтина електроенергия или да се пренася през нас. И така стоят нещата. Професор Георги Кесчиев, енергиен експерт за ситуацията в енергийният ни сектор.